Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Криеница. Така, знам, че много от вас искаха да гледат Криеница с мишка, обаче за момента имаме проблеми и целият сървър крашва, когато се превърна в мишка. Така че работим по отстраняването на проблема, за да можем да направим тази Криеница. Имайте малко търпение, не съм я забравил. Затова обаче днес ще гледате една класическа криеница, която, както може да видите, е станала наистина дълга и интересна. Така че надявам се да ви хареса. А ако е така, след като го изгледате, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Точно след 12 дни е премиерата на книгата ми Светлината за цянката. За хората, които не знаят, премиерата ще бъде на вторият етаж на терасата в Paradise Center София от 10 сутринта. Там, освен че ще може да си вземете книгата, ще може да се снимате с мен, да ви я разпиша, да си поговорим, да участвате в раздаване, което ще бъде ексклюзивно само за хората, които са там, и като цяло да си изкараме готино. Така че ще ви очаквам. След като разбрахте кога и къде ще бъде премиерата на книгата, искам да благодаря и на спонсорите, без които това нямаше да бъде възможно. А именно, Puma, Samsung, благодарение на които вече разполагам с Samsung S23 Ultra, разбира се, Acer и магазини Zora, с които ще видите каква изненада ви очаква вътре в книгата. А сега да се връщаме към видеото и да започваме с играта. Така, 1, 2, 3. Чайте, не тръгвайте, това е за синхронизация, така. Добре, тръгвам. Това едно тръгваме ние. Готови ли сте? Да, аз тръгвам. Да. Тръгвайте. Не само, че сте готови, ай сме и тръгнали. Ай, вие сте много нагли. Седно не си ни свикнал. Усещам, че ще ме намерите веднага. Притеснявам Нинджата се. Нинджата къде е? Зад вас. Поне съм с бърза кола. Така, Васко. Не тия. Между другото, знам Васил винаги е около траваните релси или около влаковете. Никога не ходи към центъра и към Франклина по... Не сме го намерили. Така че е направо тя на там. И в началото никакъв шанс да ни каже, че почва от... Абе... Какъв мизерник! Как знае! Така NPC-то с едно. А, NPC-то са много луди, ти не си виждал какво правят. Ето един от тях! В момента проверявам по принцип местата, където Васил може би ще отишъл да изкампи с някаква проститутка в колата. Това ме видя. Това май Васето. Не ми каже, че го намери наистина. Това е Васе. Да, той е. Сивата кола. Трамвайни, трамвайни. Да, за Васа. Пълен простак. Пълен простак, буквално два завоя. Ти се прокална. Ти буквално отгадна какво направих, завих, за да се махна от там. И две секунди по-късно идва Иван. Сериозно ли? Той има просто тук в колата ли? Зави наляво. Нинджа. Пак вляво. Какво? Чакай, иначе е обърна просто. Али ми кажеш? Да. Чувайте, че аз ще излезе на бензиностанцията. Къде ще излезе на бензиностанцията? Аз не го виждам. Да, бензиностанция. Коя бе, къде си? Вич, не, както има червената бензиностанция, къде си? И да, той мина отгоре. Мисля, да завъртях, мисля, отгоре, там да го... Голф играш. Нинджа! Нинджа, къде е в момента? Не го знам, в момента не го знам къде. Искаш да ми кажеш, че успя да го загубиш? Да, съм с джип. Какво голф игрище? Още по-трудно. Ох. Ох. Нинджа ще тере. Брат, никога не давайте на нинджата да го гони. Ама къде е голф игрище? Голф игрище там. Голф игрище ли казвам? Богатия квартал. Не голф игрище, ами там някакво поленце отгоре. Поле! Точно на края на зоната. Миналия път там бяха бърнали. Боже, нинджа ще телепортна. Добре, не знам как го пиша. С каква кола е? Беше с Сиф Орикъл. Аз още ще седя с него. Ей, той като мене да мек. Да, като тебе. Е, супер. Ако сменя колата, ще съм доста по-бавен. Абе, как изглежда? Къде да знам как изглежда? Добре, не го видях. Това да кажи, нинджата кажи. Не ли го е видял? Черна къса коса. И с някакъв свитчер. Там сивичък, черен. Как сте, приятели? Мокни, бе. Не можа да видя един майнафон. Така. Правим... една бърза смяна. Ще хукам раз на... Е, че си черен, бе. Не. Че не си бате, Васко, леле. Не.
Аз так ще съм с костюм. Знам, че не съм си избирал мапа. Смазен читър! Къде е, къде е? Де да го знам къде е? Аз си мислиш, че за това се смеете. Не. Иди се смея на тебе. Пак потегляме. Нинджа, брат, как си толкова безполезен в дяволите? Не му повярвам. Ек, аз съм много по-бавен от него. Аз буквално тръгна да го пресрещам и ти го загуби, докато го пресрещна. Да, бе, аз на мапа гледах, че... Още един камион! Ако загуби, като имаш включен мап, извинявай. А? Как го загуби, като имаш включен мап ти? Не, бе, аз... О, не! И гледам, че го гоните вън мотоцикъл. Не, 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 Радиото ми е изключено! Ми клати ще си главата. Да му се клати друго! На Франкин, на момента. Добре. Завива там в уличката до Франкин. Той ще пак лае. Това е панк към бензиностанцията, като може само по пуста е това. Аааа! Чадо е! Той е много пърли. А не ме не пуста! Иш най-васичко! Не, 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 не! Не ми... Ох! Обаче, къде ти ме? Как си знаех, че един от вас е с камион? Как си знаех просто? Е, защо не познавах в началото? Готово, държи го. О, не, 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 той извади оръжието. Чакай! Как, чакай, той дори не го насочи към мен! Дай при мен, дори. И при мен. Изроди! Къде беше тази улица? Някъде. А, бе, дейки. Ей, са си брал лайката. Басе, при мен дори не си извади оръжието. И при мен просто не, той дори не го насочи, просто не стреляше някакси. Не го насочи. С бяла, с това на нинджа. Ай, що ми спука гумата, бе? Аз? Пах ти мизерника! С какво е, с какво е? Моя белия оръкъл. Що ме гони полиция, бе? Не го гони полицията. Еми принципно. Убиец, и тъй срам. Моля, ама мен не ме гони полиция. На... Аха, на такова на Вако и Рейс. Последно беше тръгнал към парк. Завива към Гроу. Не, по-надолу замина. Не, не, по-надолу замина. Още сме на Рейлсите. На Ваковите. Защо? Много искам на телепорта, объркаме. На Рейлсите. Бля. На Влака. И Рейлси. Трамвайни Влакови. Не, Влакови. В момента съм. Къде? Къде тръгва? В момента завиваме към... Тук е уличка. А! Чакай! Ей, тук уличката завиваме! Може да слизи надолу, надолу слизи към трамвайните. Е, смисъл, в момента сме на трамвайните. Тръгваме към... Продължаваме напред, подново сме на влаковите. До паркинга, завиваме наляво към пожарната. Добре, защо? Две спукани гуми! Живот! И двете... Защо ме засича NPC-то, бе? Това съм аз, те NPC! Това е аз! Следно, че монстър за прави на NPC. Два пъти за прави на NPC, два пъти бурям. Васили, следно, че монстър за прави на NPC. Много ми е забавно така. Ооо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 о
Мале! Ема да спираш. Мадре мия! Айде, не мога! Аз предлагам да му дадем да се смени колата, защото това не е честно. Ох! Добре, аз съм да. А, монстър е притил, той тук мина. Това иска да ти кажа. Не, аз наистина предлагам да му оставим да се смени поне колата, защото това е малко жалко. Добре, е, не, това как да казвам, преди отиде това. Чакай! Ей, сега! Просто ти да му дадем някакъв шанс да си я смени колата. Ето де! Ти го тормози! Ох! Успей го да си я смени. Давай, бързо, бързо. Имаш 30 секунди. 30 секунди, не, добре! 15, 15, 15, 15. Да си намериш кола, да си намериш кола. 15, 15, 15, 15. Да. Ти ма умен ли си, сериозно ли за това? Е, няма друго на около! Намери си ти, давайте, давайте. Ма, той няма никак, това е по-зле, отколкото се спука на гума. Еми, той си го избира. Нямаше нищо на около, сега давате ми шанс. Е, поне да взема. Какво правиш? Това съм аз. Боже. Кажете на къде върви, че? Забий го в апартамента. На терасата е. Сега е момента за апартамента. Ох! Еми, апартамента няма да го получиш. Що не? Еми, стигни до него, за да го получиш. Ай! То по пусто е знат. Кой му спука гумата? Не ми е спукал, не ми е спукал. За малко. Добре. Защото чух пукане на гуми. Да. Е, бати на густа!
Къде сте? Брат, къде сте? Къде сте? Къде сте? Мале, мале. Отива зад бензиностанцията оранжевата. Василий, да се гръмна ли само? О, Васко, не мога, брат, ми е жало, само го тормози. Не. Айде да направим бермудски триъгълник и да пусим. Айде. А, не, това е... Контейнерът е срещу мен! Контейнерът е срещу мен! Направете му бургаска засечка. Не. Чакай, слизам, да го стреляме. А, не мога тръгне! Не, прави, нека се слагаме по предния капак. Аз не мога да тръгне. То се самозапали! Не! Не колата! Колата, моля ти се! Добре, че вали! Ти запали се колата? Една тайна, не го виждам. Запали му се колата, защото аз извадих му от това погрешка. Той е малумник! С моето кола е. Черната оракала. Черния оракала, къде отиде? Ми къде бяхме на улицата, не знам последно. Мисля, че на трамвай. Някъде зад... Не, зад Франклин нещата ще е някъде. Сигурност. Но ще извадих молотов. Не знам. Мисля, че знам точно къде се е набил. Има едно много хубаво място, където мога да се скрия. Не е там. Шадон хек. Кто се е измислил нещо друго? Къде е отишъл? Гледай, тука се блъскат някакви. Камион се открадна. Има проблем. Сменил е колата вече. Кое е с... Намери го, къде му е била колата. Фак, сменил е колата. Не, това е на нинджата. Ако е на тротуара, е на нинджата. Не, на тротуара е. Да. Той е много голяма вързия, защото по принцип му запалих колата, смисъл гумите, а защото вали и то... Боли ме да ти го кажа, ама жал ме да ти... Може би не е вързия. Има други проблеми. Може би е точно обратното на вързия. What the fuck? О, не! А, полицията гони ли го? Или гони някой друг от вас? Не, гони мене. Кой е с бял оракъл? Мъкни, бе. Ужуриха, бе! Чакайте. Полицията гони някой, ама да се надявам, че не е вас. Друга кола... Само ще ви обещая, че Васил ще е с нещо бързо. Обещай ли ще? Така ще ходим. Искам да стигна до пожарната. Боже, брат, ама то всички са чернокожи, видиш един бял, това е Васил. Защо? Ако Васето е... Защо ме не ме пуска? Защо бе? Стреля! Това е черен... Бре, полицията гони ли ме или... Не те гони. Мене ме гони. Добре, спря. Та, полиция е побъркана. Защо всички са чернокожи? Знам, че сме в гангстерски квартал, ама преди имаше бели. Мале! Леле! Трябва да удара полицията без да иска. Тя мене му удари и вече... Ох, прострелян съм! Ти ще обягаш. Трябва да стигна незабелязано до пожарната. Искам да взема пожарна кола. Толпа гонки, така и не разбрах как изгиби. Само разбрах, че има черна коса и... Елтона... Дали някой ще ме забележи... Това е полицейска кола. Дали някой ще ме забележи по улицата. Така... Това се е, че има ли право да взема полицейска? Не. Не съм. Полицията се е побъркала. Мина много бързо до мен, аз викам. Какво е това за бога, бе? Бог ще кара някъде по крайните улички, знам го със сигурност. Така че... Кой е взел Режина, по дяволите? Аз ще ме види, нали? Кой кара Режина? Ох, аз съм целият на дупчен. Ето го. Не, Васил. Засилих се към една Режина, дете си гледаше подозрително, ама видях, че е... Така. Трябва да пресека набързо. Къде се е набил това? Мисля, че видях абсолютно всички от вас. Или двама със сигурност. Ще може да е пеш. Видях още веднага почти след като ви изгубих. Видях го! Бързо зад до Гроув Стрит. Зад синия мол. Къде бял Оракъл? Моя. Дед ме уби с него.
Ооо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 оисках да си взема кола, мизерник! Не, не можа да го фана! Леле, то за малко да ме беше засякал. Той бил животното, той затова не е виждал толкова лесно. Ами проблема беше, че ме подгони полиция. А, това не мога да и... Дам. И затова се забавих. Или че щях да съм доста инфо. По-бърз. Не знам, аз с този камион. Ще опитам да го пресрещна, обаче се получи. Защо не каза след това къде е? Не казах ми за синя мол. Охо, то ще бъде. Бяга от жарната. Да, следвам го. На това на влак. Ей, влак, да беше закъснял малко. Лошо. О, фото ме прескочи. Какво стана? Къде отиде другия? Кое? Пак ли се правиш на NPC-ти изрод такъв? Това бях аз, аз бях аз. Ти не усети ли първият път като удариш че NPC? Не, не, той говори сега за последното, когато го путнах. Остава пирамида, си изпреварвай, изпреварвай, че ще по-бърз. Добре, дай че съм тук. Гири ги кемперите гадни, бе! Ей, хиени! Да. Роб, буквално се пречим така. Давай, добре, аз ще отида да направя друго нещо. И аз. На пожарна. Няма да стане тази. На паркинг. Не, зависи всъщност. Към трамвай ни. Е, никога не мога пресрещна. Шнайка! Не продължи. Шнайка Васко. Спрял съм го тук на трамвайната спирка. Добре, помогна ми. Това ме пропусна. Какво го пърнах, бе? Чай. Към червената бензиностанция, към Grove Street. Това се, аз те виждам. Да виждам! Мизерник! Излиза зад червената бензиностанция на главната улица, браво. Франк, Франкозавър, Франк към Франкен пътува. Той не може да заеба. Ангел номер 2! Ангел номер 2! Ще излезе към пожарната, ще излезе. Да. Не, влезе в куличките отзад. Ще излезе на Франклин отново. Средата на Франклин. Отравайте релси към Франклин. Идя към пожарната. Пак изчек на Франклин. Той откъде ме зяпа, бе? Ще видиш на клипа после. Продължава така. Продължаваш и излезеш към червената бензиностанция. Гере го! Ей, куцаморет ли си, бе? Ей, не можа да го фана. Към Grove Street пътува бързо. Мозър, ох, че ме чупна отзад. Да. Към влаковите релси, влаковите релси, излезе. Той е взел нещо високо да гледа така. Нарича се... Chrysler Escalade. Влакови, не знам, що мина от другата страна. На паркинг. Да. Зави вече на паркинга. Спирачката, нещо ти куца. На трамвай. Нема, нема спирачки, това тежко. Влаквата спирка, трамвайната спирка. На трамвай не сме, да. Продължаваме към червена. Червена бензиностанция. Завива на дяло. Франклин, добре, вие го гонете. Аха, ти ще... Шнай. Човек, тая кола не може зави. Шнай. Толкова съм ме начупил. Намерих... Излез на Франклин. На Франклин, излезе на пожарна. Пожарна. Откъде ме? Продължи ли може? Изгубих го някъде при... Смисъл, отил да сменя кола. Намери го на задни улици. При влака. Затвори се! Да, към... Да, към паркинга пътува. Тос пак откъде? Къде? Зави надясно към трамвай. Ударих се. Не го виждам аз. Ето го бе, в тази католичка зад. Ето го на влаковете излезе. Монстъре, бъркаш се. Зад Grove Street. Това не съм аз. Зад синия мол. В уличката на синия мол задната. Да, бях. Като ще излезе пред червената бензиностанция. Зад тебе съм. Не учил съм толкова добре картата, Франклин отиде. Ще излезе към това пожарна. Бърсаме трамвай!
Опа! Ева се. Опа! Не, играта ми се минимизира, тя баваш ли се? Излезам пред този, играта ми се минимизира! Ева се. Опа! Казва се, че записът му е спрял и поради тая причина играта се е минимизирала. Опа, къде? Червената бензиностанция. Спря някъде около нея, ето го зад това. Вас се нямаше представя колко далече те гледам. Никога не съм за тебе, просто те гледам от всеки места. А защо и как? Еми, просто ги научих откъде са дупките, за да мога да те видя откъде ще минеш. Ааа! Ако не миш през дупката, знам на къде да обърна, откъде ще отидеш. Иначе е паркинг. Големия паркинг. Високия. Пожарна. Видях. Талес. Оранжева бензиностанция, църква. На къде е Франклин? Зад църквата Франклин отива. Глухата уличка зад Франклин. А не, удари се в стълб, отива на църквата пак. Това ти ли си зад мене? Към пожарната, да. Вече не ми трябва да се дадат далече. Подгони ме полиция, защото минах до тях. Браво, Фрош, ще репортна. Червена бензиностанция. Ох! Ама нямате май много добър план как да ме спрете. Ми, може би ако не остават да те следя и те отидат да те пресрещнат, няма да е зле. Това се опитвам, но той постоянно не сменя. И отиди на някакво друго място. Малък шанс, че... Аз вече разчита на вас, че ще го следите. Теки път го изгубихте. Малък... Ключовете. Малък шанс, че... Няма... Ако караш още малко зад мен, ще лепна. Пак, Влако и Релси. Браво. Дарил го. Карам влаковите. Те завели в някаква кукуличка, не. Удари се! Yes! Про! Ще е про! Прото! Пожарна, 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 не, на червена бензиностанция, червена бензиностанция към Гров. Не, на всичкото отгоре скапаните полицаи ме гонят без причина. Това стигна до него без да искам, без за синия мол. Паркинг. А, на синия мол. Аз отида да се смина там, когато и го гледам, той пресича. Оранжева бензиностанция. Църква. NPC гадно! Франклин. Ще завие по трамвайните релси на Франклин, трамвайните релси. Браво, до тебе! Молец, гласна има подгони, защото ме борсна той! Ой, колко полиция има тук, бе? Ще го убия той, аз ще го размажа, ще го разстрелям в устата му. Ох, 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 ох! Убиха ме ченгетите. Да! Аз не съм изпря! От кога спря, бе? А? Къде се минимизирала играта и ми спрял записа. Ей, една работа ще имаш и не мога да я свършиш като го рада. И защо е спрял записа, аз не съм го спирал. Няма причина да е спрял записа. What the fuck? На монстъра компютъра, да не ти е свършила паметта, бе! Знам, не, че бе, си... Не, бе, погледнах това сега. Погледнах, бе! Как знам! Компютър за няколко хиляди памет няма! Няма как да се изключи, че ще ми да после... Мале, как може най-коите моменти да не съм заснел на всичко? Нищо, нищо, аз гледах на... Мога да ви кажа, че NPC-тата вършат по-добра работа от вас. Ме, аз не участвам в момента, аз сега бях минимизирал. Кажете къде го правим. Къде е сега? Син мол пак отпреде. Ей, кой не го оцели? Монстра май. Монстра е. Ще репортваме. Ще репортваш мен и аз ще репортвам. Днеска всички сте за репорт, ми се струва. Към църквата. Аз не съм за репорт. Къде е? Към църквата ще излезе или някъде... Няма откъде да излезе и двете са не го гледам. Някъде глухите улички около Франклин. Не, аз не го виждам там. Ето тук трябва да е... В тия, ето тук, тук не е минал, не е минал. Ето тук някъде за тия. За тия къщички. Да не е влязъл в паркинга. В гаража, пардон, не паркинга. Не бе, ето тук е минал зад Франклин. Аз съм зад Франклин, няма да. Айде, адиос, мучачос! Мале, направо не знам как сработи. Някой? Не. Пеша е. Не знам как не минаха да проверят. Изчаквам само да се разкарат и да сменим колата. Ето някъде тук трябва да е човек.
Аз да си сложа армър, че... Ами мисля, че видях къде е забил, какво е направил. Ето тук е минал. И е направил някаква маневра. На някъде. Що беше толкова бърз? Защото е сорикал. Сорикал е най-бърз, не е супер кола тук. Ма, и аз съм сорикал. Да? Не, монстър е! Оглеждам се. Трябва мине някаква кола и да сега не взема. Си от тая фрото! Не тука бе, не тука бе! А, и гангстера ме разпуца. Чакаме за автомобил. На повикване. Мисля, че трябва да сляза обаче. Добре, слизам. Джипка? А, е го осил! Де? На Франка. Но не е върнал там, той седеше и кампеше до Саша, защото не е можел да излезе от нас. Къде? Точно! Не Франклин, къде точно на Франклин? Буквално пред къщата на Франклин ми се къде е къщата на Франклин? Да, ясно какво е. Излиза на това, на главното ми паркинга. На паркинга? Мама мия, колко ме бяхте да заобиколили животни такива! Човек, Иван не можех да го оцеля в главата 3 часа, аз вече си бях прочел молитвата. Мисля зад гроба. Аз не бях с изкаран пистолет, мен това ми беше проблема. А аз не те оцелих! Буквално си казах край, умрях! Той е със сифори комиш от друго, ако не знаме. Франклин се качи пак. Не е пресекал. Зад някъде, зад глухите улички на Франклин. Държи го тука. Няма да се измъкне. Имаш ли тук, аз не го виждам от никъде. Къде някъде бе отзад е влязал. Exactly? Give me a call back when simple decisions don't freak you out so much. Той бил в хотелите се криел просто. Не, беше точно срещу къща. Ма преди това къде е бил? Ние с монстър обикарахме там. Буквално той бил пеш, затова не сме го видяли. Да, беше пеш. Таман вземаш кола, аз тогава го видях. Леко е. Какво става с тая полиция, бе? А, Кли го изгубихме тука, бе, човек. Това, защото е тъмно и той е с тъмна кола и не се вижда. Мога да не сме го видяли просто на къде е завил. Аз стоя от две стрели. Аз гледах, ама той буквално не е... Още в мотелите си сигурно. Само това ще ви обещая. Yes. Монстър ги забавам монстър. В момента няма да е пеша, според мен. Ще е пеш. Добре, няма време. Няма как да открадна от кола, защото знам в коя зона е. Ама ще да оставя колата. Друго място. Няма как да е излезнал. Добре. От зоната. Ако си в мотела, Василе, предлагам ти да излезеш веднага. Ако съм с дигнати ръце... Ще имам ли 2 секунди? Ще имаш 2 секунди, хайде. Излезе от мотела. Еми ще ми трябват... около 20 на секунди да сляза от покрива. Mm-hmm. Това сериозно ли виси на покрива? Тъп ли си, бе, Фро? Разбира се, че не виси на покрива. Може и да виси. Нема се очува. Аха, влакове. С... Той да не префърчава изключително бързо. С... Плате, само те убиват нинджа, следващия път го на покрива. Не мога да слязат от плата, човек. Не! Вече му е време да умира. Той просто ме стреля докато слизам. На, върху лока, той си тръгва. Чао! Адиос, мучачус! Това се не ги знам тия как си мислиш, ама я да го убием от влака. Айде, време. Да стрелям ли? Не от колата. Ето как е върху влака и стреля. Мотни, гледай какво ще направя, мърдайте всичко. О, не! Битка качваме на влака! Качваме всички на влака пред. Не! Слизайте бързо! Слизай! Не, той умря! Не мога да стана! Мама мия! Постара! Аре бе, умри бе!
Вау, това беше една от най-добрите криеници, които съм правил. Надявам се да ви е харесала и да искате още. Ако е така, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Ба-бай и до утре!